Здравейте, приятели и посетители от YouTube. Аз съм Deadly Sniper HD и тук с мен е The Brother Hex. И днес ще играем Surf в един сервер на CSGO, в който никой не е с реалните си оръжия. Всеки с там купени от сервера. И как се виждате, тук има някакви буклуси чакали. Маймуни и ушаци и хора забати. Та The Brother Hex май някъде пак отиде. Да, чекалят ме отзад. Зато и такива хора не трябва да живеят. Ето и то с другия. Спаункил. Мазни бъквици. И вижте пак. Батали навсякъде. И аз мога да ваколя. Съжалявам за лага, ако изобщо има такъв. Но от музиката всичко. Така, сега ще видите пак някои мазни чакали. Това е ясно, тук ти няма други хора. Само мазни чакали бокуци. Надявам се кефят в песните. В принцип там на ъгълчетата има разни айтеми на този път. Кости. Кости. Взе помпата, че повече демидж би. Та, миналата игра бяхме на равен рунд, мисля, и получих една кутийка. Пък имах 19 кила, 14 асиста и 2 умирания.
Просто такива хора са, само да кажа, не трябва да живеят. Ничего. О, фак. Защо са родени такива хора? Не знам. И какво е циганското се? То сега оръжие, ако имаш, си бъда Батман направо. Какъв е той, бе? Как дойде, бе? Дебела кофа. Майка ти, Мустафа. Правилно. Аз смятам това да е за днес и до другия път.